вече като свет не е много. По-тиха нощ. Ами, би трябвало да е тиха. Аз нощ това нощ беше. Почти се го Не, прави. въобще вчерашния ден. Абе, пак валя по едно време. През нощта мисля, че или духаше вятър, или... Защото нас малко ни се сепна по едно време. Конците. Тук колко е голямо. Котетата. Не толкова колко котки има. А виж го това по къде ходи. Да, да. Кое котето ли? Да. Да, сега за това ще трябва да затворим, ще решим да се ходите. Тук е направо... Те какво правят? Те построят примерно няколко апартаментчета и после дават, Чакат малко. Тате, съберат пари и айде. Още един етаж. И айде. Пак дават. тате, И явно има 2 или 3 етажа някакво ограничение. Сега са на първи етаж, още един етаж ще дигнат. Но забележи ги всичките по един и същи начин са оставено арматурата за по-нагоре. И горе има арматури между другото. Да. Не знам дали е за настройки или... тате, ако Да. вземе хеликоптера, може ли да стигне до тук? Тук няма да е... Той ще се дигне... Ама Да. външен душ. Не, Жоре, това е външен душ. Да се измиеш, като си дойдеш от плажа. Да, Не си хваляш върските. да, това... А тук така тази ще имат тераса към тая част. Или ето за това. Много жестоко. Направо да се експлоатира до край. Но не са лакоми като нас. Ние искаме изведнъж всичко да... Хората... Те мисля, че това се следи доста... Да. Ма не, и те хората знаят, че живота е... Не е само алчна историята. Освен това малко по-различно, защото ние имаме всичките ни мутки се опитват да застроят нещо от тук Да, до половината път на кабела и това ни е мястото в България, не? да. А ти представи си колко такива залива имаш, където потенциално може да Значи строиш представи си верно това, ако е в България, какво ще е тук. Тук Не, ще... няма, не, напротив, Корухме също преговаря с база вече и при нашите известни. Ама пак ще има и дъжди. Тук няма. А те Има закон. Абе, не знам, защото там къде беше? Там Къде си отстраните на... В 2-3 чини отдолу с фолиоли. Аз в Балта, там и се стои. В една керамична поне да е отдолу. Да, в една керамична. Тия по средата малко... Нищо и няма. Да, може да направо да... Оръжева му всяко